отнася няколко подмятания от феновете, за да прати топката в наказателното поле. Божуркин изчисти, но на крака на Сонко. Субек! Много силен удар и гол. Много хубав гол на бившия централен защитник на Левски в 90-та минута, който прави резултата 5-0 за Лудогорец. И с екипа на сините Сонко има един гол извън наказателното поле срещу Ботев Поводив. Сега отново се възползва от тази отбита топка. Нямаше нито един футболист на Хебър да очаква подобно нещо. И Сонко с много силен, много точен платен удар просто не остави шансове.